Здравейте на всички! Днес е вторник. Ничето беше на градинка. Днес е топличко времето. И сега отиваме с Ничето да купим един сладолед за Ния. Нали? Мама, ма. За Ния и за мама ли? Да. Шоколад. Купи Ния. Шоколадов ли искаш да бъде? Да. Ето го и Гогито. Там. И той днеска е без космонавт. Не, че му пече. Много мрази да му пече. Ко мама има там? Букуци. И там. Да. Добро утро! Добър ден вече! Хап, хап, хап! Давай, завърти се! Давай, завърти се! Той крака си яде нашия. Здравейте на всички! Днес е... сряда! Днес е сряда, Ничето е на градинка. Аз съм седнала тук, ще се опитам сега да да си обработя видеото. А, Гоги! Гоги ти се обърна. Най-накрая. Госко малък! Гоги малък! О, какво прави Гогито? Какво прави Гогито? Тук мама му послала едно одялце и ето това на гимнастиката. Айди, идвай насам. Ела при мама, ела, ела. Ела при мама, ела, ела. Ела, ела. Гоги. На мама той. И на мама той. И на мама той. Твоята кака къде? На градинка? Ох, бой си, бой си. Цял ден нищо не сме снимали отново. Обаче, след като взех Ничето от градинка, ходихме в парка. Бъбчи! Ничето изгоряло малко в лицето. Цялата червена. Да, да. Ами Гого?
Гого? На Гоги му се спинка май вече. Колко е часа? Нечето току-що вечеря, Боб. Боб, Боб. 8 часа е. Мами спя. Гоги. А? Я стани насам, се обърни. Какво да ти прави, мама? Не да спинка. Бип, мама, бали. Как да прави, бип? Бип, Нария. Бип, бип. О, мама ша... Какой ти бип? Бип. Да пипам ния. На Гогито му се нанка. Бип. Сега ще ходим да го закараме да спи. Аз искам на окото. Утре. На мама. В леглото на мама искаш? Като мама. Като мама? Да. Утре нечето. Като тати. Чакай, Гого. Ох, Боже, мили. Като тати. Като тати? Да. Какво като тати? Като тати. Утре нечето. Ох, утре нечето не е на градинка. Като мама. Като мама? Как? Като мама. Утре нечето не е на градинка. Защо, мамо? Къде ще ходиш утре? Магазина! Не на магазина. На? Заболекар! Заболекар! Утре сме на заболекар. Пошелия картинка! Та е ли, мамо? На заболекар сме и двете. Кокогито! Каваме! Гогито не е на заболекар. Той няма зъби още. Ей, Гого! Да-да! Ох, боже, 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 боже! Мамо, виж мия! Аз между другото съм нарязала картофи. Ще отида после да ги пусна в фраера малко да се изпържат. Без олио. Децата заспаха. Направо са супер изморени. Ничето се връща от градина. То не само от градина, и от парка, защото след градината ходим в парка малко и да играе там. И направо се връща много изморена, хапа и веднага заспива. Гогито и той е изморен. И той навънка, нали, измаря се детето в парка и той там. Сред децата гледа, получава много, как се казва, стимули от само там. И така. И се изморени. Аз сложих тук едни картофки в фраера. Ще ви покажа после как са станали. И си пивам моето безалкохолно винце. Сещна ли му още малко? Гошко ми вика, добре, че е безалкохолно, защото го пия като сокче. Той е такова, малко като шампанско е, но е много хубаво. Много е едно като свежо, едно такова харесва ми на мен. Пивам и чакам картофките да станат. Предния път станаха много хубави. Така че ще видим дано и сега станат. Бяхте ли питали как точно ги правя? И първо картофките ги обелвам, нарязвам ги както искам и след това ги ставям във вода така 15, 20, 30 минути, колкото искате. Оставете ги малко да си пуснат бялата водичка, която пускат. Нишестели какво е. И след това ги потушавам малко с кухненска хартия и накрая вече слагам малко зехтин. Може и олио, може и зехтин. Ако намерите олио, сложете олио. При нас няма в магазините олио, така че слагам малко зехтинче. И обавам ги така хубаво в зехтинче. Една-две лъжици слагам, не много. И накрая ги мушкам да се
правят във фраера. Харесват ми как стават. Предния път ставаха много добре, но нямах сирене. Този път имам сирене, ще си сложа сиренце малко така. Малко ще ви покажа. Той трябва малко на половината време да се разбъркват малко и да се пуснат нощи, нали, да, докато се сготвят. Я да видим картофките, как са станали във фраера. Всички ме питате, стават ли или не стават. Так му свършиха. Та-дам! Много добре изглеждат. Сега ще ги сложа в една тенджерка с малко сол, така. Знаете, аз много обичам картофи, така че тези ги одобрявам. Супер са станали. Гошко ми се смее така. Оф, какво да правя? Много обичам картофки. Чудесно. Одобрени. Сложих си малко сиренце и са направо чудесни. За тези, които ми казвате, че не стават картофите във фраера, че не ви се получават, казах ви вече как ги правя. Пробайте по моя начин и ще видите. Маме! Къде отиваме, мама? Там! На заболекар? Ела. Иска, не отиска! Айде да тисни. Ей, тук ще се отвори. Чакай, мам. Ния! Там! Кук-кук! Хай седни горе! Полека! Я по-добре на дивана седни. Най-накрая си прибираме. Гогито спинка. Ние не ще да се снима. Гогито заспа, мамо. Майка чита сутрин го облече дебело. То вече стана почти 1 часа. Бяхме малко да пием кафе. Напазарихме. И се прибираме малко, че после ходим в парка. Ама първо малко да се починем. Малко да си починем, мама. Не. И защо не? Много се изморихме, мамо. Малко да... Опа, оп, полека. Да седнем. Мама тук взела ни банички. И ще папкаме ни банички. Не. Да. Испанията. Да гледаш какво? Барбароните. Барбароните? Да.
Ще видим какво дават на телевизор. Хайде. Попононите. Добре. Испаниоте. Виж бебенце. Бебенце цветенце. За ния ли? Да. Добре. Хайде в парка. Гого. Ей, Гага. И ния с колелото. Браво, мамо. Давай, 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 давай. Супер. Прибрахме се от парка. Нищо изкъпана. Чисто нова. Беше черна, черна, черна. От пясъка. Полека. Гого. Нищо къпана ли? Сега ще сложа кремче на лицето. Това е за бебенца, обаче... Оф, много усилено това бе. Много изгоряла ми се вижда от слънцето и кожката е много суха, така че ще сложа ето този крем на Веледа. Вчера слагах на нищо от този крем на La Roche-Posay, но много щипе на лицето, не знам защо така. Така че сложим ето това, това не щипе, това е бебешко кремче. Аго-го-го-го-го-го. Да сменим на Гоги памперса. Чакам Гошко да си дойде от работа, за да мога да отида да готвя. Решила съм за вечеря. Днес няма да използвам фраяра. А, добре, мам. Та ще правя зеленчуци. Такова да е оф. Зеленчуци пък. Нещо като китайски спагети, така да кажем. От тези плоските спагети. Как им казвате вие? Те си казват май... Яринес, поне на испански, така майко знам. Дай ни плоски спагетки, така с соев сос, пилешко, зеленчуци, взела са гъби, броколи, червена чушка, морков, какво друго беше? Да! Такова нещо, ще се опитам, ще се опитам, ще видим дали ще успея, дали ще ми се получи вкусно. И така. А, той още го няма Гошко, то 6 часа стана, още е на работа. Нищо гледа Маша. Яде круасан. Гоги! Пети ръчичката бе, Гоги. Виж, ние май балонце. Прави ния. Виж, ние май балонце. Ой, че хубав коса има ния. Искам. Балонче, да? О, виж, ние мама. О, виж, ние мама. Гоги. Не така силно. Бабче. Я се обърни. Ехе, че дълга коса. Я направим смешното, как е? Ай, е опасна. Гоги, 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 гоги. Така, подготвила съм си вече продуктите за спагетите. Те са ето такива, както ви казвах. Лингини се казва. И са от тези плоските спагети, които се варят в момента.
Тук съм си нарязала пилешко, морков, чушка, броколи, има там отдолу гъби, соев сос, ето такъв купувам на тази марка Кикоман. Така се казва марката. Зеленчуците, месето. Та-тан! Мисля, че ми се получиха. Добро утро на всички! Днес е петък. Гогито е станало от 6 часа. А нищо, още спинка, но скоро вече ще я будя за градинката. Но ето го Гогито тук. Гого! Не иска да спи. Пожи.